И коста хора, аз съм Азок Бегетка, при мен са пише тромпета, интекса и сега ще теглим томбуката и ще си мятаме шикайта ми на спална и нека почваме. Първият победител е Crazy Bear, нека го запишем. Тъй, Crazy Bear. Втория е Смелия Рицар. Опа. Смелия Рицар, така. Третия е Вили. И нека видим дали на Пешо ще му върже. И четвърто място печели Мартин 999. Мартин 999. И ще се върнем вече като почнем да мятаме айтами. И да. И коста хора вече сега ще мятаме айтамите на спална. И нека почваме. Сега интекса тук ще помага. И тук като е са про четворки, някакви прости тук ще мятаме. И като цяло играхме доста PvP днеска. Отиваме за хом сетове, къде да си вземем про четворките и да дойдем пак. Има да ти кълпя, просто има да ти кълпя. Няма. Няма да правим нищо, че Ако ще бараш точно това не. не беше от комбота, ето ли да мятаме. Азо, виж, да... Опа. Абе няма бе. Аз знаеш какво се сетих, че имам 9 стака беродена. Да, хора. Абонирайте се за мен. Виж го сега. Канала ми Ирония БГ официал. Аз съм някакъв. Сега ще фана всичко, което получите. Ете, за кога ще поина от всичко? Аз се лигаря, работа. Той ме как да пази. Те поината останат хома, обаче. Сега тия ако правят тук бе. Защо не слизат? Аз кой сваля идва да го мясам. Ти почна ли кипа? Да бе. Беше букала ли? Сега направо си ги слагам в Ender често. Мънкни малко. Едно колена брадяса, вади кръг с мяса. Стига бе брат. Аз не женка по цял хата. Ти си ямо зад бе. Ние стига се не вярва, пишо. Да, тира сърфът ми гира в ръка. Ще да видя в холма, дали са оставили нещо под холма. Пишо ти и там и често и ти може да се взели. Майко! Кой е? Матало е роба. Ай, сега ще метам малко фулки. И коста хора, аз съм пишу ги мята. Пишо чак, и той са кари. Те стоите там ли са? Да, клубната. Еба, те стигли да еба. Ферла и бобеца. Ти си, сега ще мятам фулки, брат. И бах, тия чак пържолица зили. Ще има едно рени или хубаво. Ама аз знам какво не са взели. Не са проверили на... не са проверили. А звук мятай на място ти. Ей, сега бе. Ти фащаш нещо? Дайте мангалчета. Аз взех вафл бутиша. Ето е томбота, ще дадем на победителите после. Абе, на мене ще... Звук машина. На време. Добре. Мятаме тук още малко прости. Аз звук мятай всичко на чули. Да бе, всичко не на място мятам сега. Ох, мале, как е било в играта. Хом сетове, сега ще мятаме още про четворки. Годинки, прости. Аз се напълня инвентаря и сега ще ги метна.
Отива грята, ама. Искам да ти кажа едно, никой не е легал в моето легло. Ева. Направо цял стак легове метнах. Къде бе? Долу. Я ме ти още един. Хелната ги взела. Я им си колко... Ай, ще запазя малко горенки да ви дам после. Искам легови. Аз напъне са един чир. Аз дай ми един стак легови, аз снимам как ги ям. Снимам как ям един стак легови. Дилото и той май ядеш един стапел. За това сме се говорим. А докато говорим, що си... Метни си един стак легови там, дет мяташ и до сега. Метнах фул кирка, не знам. Чакай, ще ги мятам по 4. Не, ще долу горе да ми дадеш един стак, моля. Ай, тук това, тук тъй. Дай ми един стак, бе. Няма те дам, бе. Виж ти един стак лего или ти иска? Иска, ама няма получи. Да ще бетна 10 голд пока. 4 лега е бати, аз съм велик. О, 12. Как ги взимаш, же? Ако мяташ Интекс е Бедрок. Сега ще мятаме малко и Бедрок, да. Който иска си направи хом. Дами. Среща с взех фулкирка. Тя е моята. Среща за горещо мами на централни хали. Дупе вади. Цяла вечер чади. Вади за палка, вади пешо си папади. Гледай ма пучи. Като... Момчета гледай сега как ги ям. Един. Два. Три. Пешо няма ни ги аз. Леговите ли ядиш, бе? Да. Е, сега като ходим на пипи система, малко е. Вече ви са коремчето, ако може ги извадиш. Има още малко тук каски. Пешо му отива, е! Как му се кара? Уж, хвана нещо, хвана! Моля за мълчи само, от мене взели гъби и сега века второ си издам. Хванах един стак голди. Искате ли като последен да влезем с хаки да убим печисто? Може. Цял инвентар ще взема сега. Тук някакви наградници. Аз нарочно слезнах за фана малко. Ай, мятам още. Само про четвърки съм мята до сега и малко фулки. Вижте ма горе какво правя. Силната иска да го имсими да видим кой е взел. О, майко! Кой взимал? Браво, бе. Я вижте мен аз какво правя горе на всичко. What the fuck? И хит, стаките взели го е. Взяти ли, бе? Не бе, целаната е взел. На никой не му трябват про тройки. Тук няма нищо вече. Те с после ще ви дам фулки. И фанах 62 годинки, аз съм е бат и пича. Не знам какво ще да мятам. Сега ще да и за фулки последно и толкова. И отивам сега за фулки и това ще е от клипа. Цяла вечер чуди, пак запалка, Пешо ще го повреди. Пешо ще го повреди, Пешо ще го прави джинга. Как се радват хилната си, няма представя, че го рескат сигурно. И... изкачам. Цял инвентар фулки скачам.